Здравейте! Вие сте на канала Есения Юниверс. Както виждате пред мен е моята лаборатория на Есения Граматикова. За да започнем експериментите, ни трябва един татко под ръка. Един татко, добре. Тук съм. Готов съм. И освен татко, по-важното е да имаме престилки, ръкавици и очила. Нямам очила. Момент. Имам очила. Готови сме да Готови започваме. сме. Добре. Първият опит ще правим днес. Първият за всички времена. Нали така беше? Аз забравих. И ще ми е първия опит през живота ми. Сменям очилата. И моля да ми се даде натриев силикат. Натриев силикат. Натриев силикат. Измерваме. Колко измерваме? 25 мл. Нали имаш очила? И аз имам очила. Сега ще пръсне. 25 мл натриев силикат. Страх ме. Поставяме в тази чашка. Няма да е толкова страшно. Така. След това обикновена дестилирана вода. Обикновена, но дестилирана вода. Измерваме 30 мл. Стана нещо странно. Бъргалка, моля. Бъргалка голяма или така? Голяма. Разбърквай. Да. Ти. Добре. Ти не искаш ли да разбъркай? Разбъркай. Обратно. Супер. Сега се чина. Добре. Не мога. Дръж лъжичката. Страх ме. Бъркаме, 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 бъркаме. Не го доближавай. Не го доближавам. Бъркаме. Добре. Няма нищо. Страх ме. Добре. Нали си с ръкавици? Да. Добре. Край. Ръкавици. Сега, моля да ми дадете железен сулфат. Малко, нали? Да. Лъжичка. Лъжице. Не. Добре. Ето. Железен сулфат. И поставяме буф. Не, буф. Дръжте. Благодаря. Моля да ми бъде подаден калциев. Кой е това? Това, което трябва. Да, калциев хлорид. Добре. Лъжичка. Калциев хлорид. Поставяме топченца. Какво ще се получи? Още не знаем. Вече стават някакви Бъркалка. неща. Трябва да израсне истинска химическа гора. Но за тази цел трябва да разбъркаме. Аз ли? И ти. Да затворим. И да го оставим. Момент да разбъркам аз. Още не се е закачило за железния сулфат. Не, да се навесваме, не се навесваме. И когато миришем химически вещества, как се миришеше? Ето така, искаш да пробваш? Мириши ли? Не мириш. Добре. Буф! Не! Няма буф! Няма буф. Така, ставаме. Затваряме. Затваряме плътно. Ако нямате капачка, използвайте турбичка и ластик. И понеже ние нямаме капачка, използваме турбичка и ластик. Набираме турбичката отгоре, за да ни пречи да гледаме и оставяме на страна този опит, за да можем после да наблюдаваме истинска химическа гора. Благодаря. Свободен ли съм? Да. До следващия химически опит. Довиждане. Слушам. И така приключихме с първия опит. В следващото видео ще видите втория опит. Довиждане! До след малко! Както си спомняте, преди
време направихме химическа гора. Ей, сега ще видите какво се случи. Много красиво, все едно бели дървета, все едно е валял сняг. Вау! Може да изгасим фенерчето? Това... Много ми е интересно, когато разбъркаме какво ли ще се случи. Сигурно ще се развали. Много красива снежна гора. Вижте я. Ужас, красиво. На мен ми харесва как се получи. На мен също ми е интересно. Мирише ли на нещо? Не нищо. Както е преди. Но наистина бих казала, това ми е от най-първия експеримент, който съм правила през живота си. И се получи много красиво за първи път. Ама аз знам защо се получи красиво.